Здравейте! Казвам се Кълпазанка Кълпазанова от село Кълпазанлъшко. Знаете ли каква? Много съм красива, като първомайска дива слива. Моя мъж винаги ме бие като тъпан. Но аз му казах така: виж какво, ма, аз съм пухкава, не съм за един ден. Отивам аз при моя мъж Петко и той знаете ли какво ме направи? Ще видим остана как ме шибна. Слушайте малко. Отивам при него и аз, защото се връщам рано, ходя по Кълпазанлъшки, цял ден работя и той се върнал пиян заляно с ран нашия и така прави: Къде ходиш, макуро? Ще еба майката, сваляга ще! Аз му казах: стига бе, Пешин, какво става? Майка ти куро дън, като ми зацепи, аз казах: после ми вкара два ретика. И така, защото моя мъж винаги проси и тъп ще остане. Но аз, като пухкава така пазанка, с моите хубави пукави уше, съм най-красива от всички. И знаете ли какво? Имам си коси и ти знаеш как свират? Нагоре, а не надолу.